Здравейте отново. Председателя на парламентарната група на Възраждане Костадин Костадинов говори в момента. В очакване сме и на гласуване всеки момент. Да видим какво ще се случи. Така че да отидем в залата. Нямаме по-силен довод от този, който в момента използваме, за да не подкрепим сегашния представен кабинет. Защото кабинета трябва да бъде излъчен с ясното усещане, че зад него стоят само единствено български граждани, а не чужди посолства, и да не оставаме с впечатлението, че е реден от чужди дипломати в чужди делегации. Времето. Благодаря. И аз ви благодаря, господин Костадинов. Реплики? Явор Божанков, заповядайте за реплика. Благодаря, господин председател. Уважаеми господин Костадинов, едно е да... Към нашите гости в студиото, при нас вече са и Евелина Славкова от Тренд и финансиста Любомир Дацов. Здравейте. Ако искате да започнем от вас, най-важното, което чухте или пък не чухте до този момент, ви се искаше или смятахте за редно? Ами чухме много пожелателни неща, поне това, което... Имах като възможност да чуя, най-вече от гледна точка на хората, които ще участват, политическите формации, които ще участват в управлението. Чухме и дози популизъм, може би това е някакъв естествен процес, но вдигнаха много очакванията. Те и преди това го направиха, сега отново потвърдиха, вдигнаха много очакванията, а когато вдигнеш много очакванията, падането е по-високо и е по-трудно и тежко. Така че всички тези неща, ама сега безплатни детски градини и така нататък, нали, тези работи в крайна сметка, аз тук даже имах възможност в вашето студио да кажа, имаме една партия и половина, която има политически опит. И отново го повтарям, а останалите тепърва ще се сблъскват с всички механизми, които има в държавата, и че нещата не се случват просто, ама то звучи много хубаво да го направим по този начин, дайте да го направим, нали. Има и елементи, които те някак си, имам чувството, че не ги калкулират. Разбира се, пожелавам успех на бъдещото правителство, защото в крайна сметка всеки очаква някаква надежда и промяна в неговата глава. Но какво ще се случи? Вашите първи впечатления? Аз също искам те, да може би не са първи. Не, но... Значи, също искам да пожелая успех. Може би защото всички имаме нужда правителството, което ще ни управлява сигурно следващите 4 години, да бъде успешно. Но ми прави едно впечатление в формата, който се предава от Народното събрание. Изглежда като реалити, където хората работят за рейтинг. Например? Така ли ви се струва? Да, поведението, изказването, декларациите, които се водят от трибуната, повечето са насочени към това хората, което искат да чуят, или поне те смятат, че искат да чуят това нещо, отколкото всъщност към реалната обстановка и същност. Ако щете, нали, тази политика в момента, това чуване вече, ако го свържа през моята тесна област с бюджета, този бюджет, който беше представен от служебното правителство, следващия, който ще се направи от това правителство, няма да бъде много по-различен, но той показва, че това говорене води до 5% дефицит. Прекъснах и по-рано имахте да добавите по друга линия, която се разгърна с, пак казвам, по-неконвенционални, поне не сме свикнали с Цицо Хазарта, но той направи изказване за заплаха. Вие искахте, че ще загуби най-ценното, което има. Да, исках да кажа, че той, може би се очаква от него да конкретизира какво има предвид, но според мен самия факт, че го прави на това заседание по този начин, би трябвало да отпраща към това, че тази политическа сила, към която той се присъедини, Продължаваме промяната, няма да е лесно. И че няма да мине доста безболезнено и така се каже безгрижно, както сега стои, чисто, доста рекламно стои цялото нещо. Като че ли това е едно хубаво начинание, в което всички повече или по-малко, ако не участват, поне ми пожелават късмет и добро и шанс и го подкрепят така в първоначалните си мисли, той може би искал да подкаже, че отзад има много тежки противоречия и механизми, които ще пречат на тези две цели, които всъщност това правителство си поставя. Да модернизира България и да хигиенизира. При това тия две цели са много здраво свързани, защото модернизацията, което значи в крайна сметка карване достатъчно технология и в
индустрията, в политиката, във всички сфери, в образованието, което да доведат до един, по-високо качество на живот, което пък е свързано с това именно да започнат да се преразпределят социалните блага на некорупционен принцип. Нека да чуем Христо Иванов за миналата две, само защото той говори в момента на трибуната. Наистина да стартира един процес от дълбока трансформация, от който има и българската държава, нейните институции и българската икономика, за да можем да реализираме потенциала на страната, и това е много, много важно. Ние подкрепяме предложеното споразумение, подписахме го, което беше постигнато от мандатоносителя в преки преговори с останалите политически формации, които ще подкрепят това управление, като така реалистичната възможност в този, в този момент. И защото виждаме в това изпълнение на няколко много важни за нас политически цели. На първо място, това споразумение позволява да се формира не просто мнозинство, което днес да избере кабинет, а мнозинство, което е структурирано около писмено споразумение, което позволява България да се управлява без да зависи от гласовете на ГЕРБ и ДПС. Това за нас е стратегически важна цел, за да се осигури възможност. Това е само предпоставка. То не реализира антикорупционните политики, но е важна предпоставка за това България да започне да се реализират антикорупционни политики, и от тази гледна точка заслужава нашата подкрепа. Това коалиционно споразумение съдържа в себе си множество заявки. То, и нека да сме честни, съдържа в себе си и много теми, които са оставени да бъдат изяснявани в процеса на, на работа. Това е практически прагматично възможното в този времеви прозорец и в този момент. И тук аз искам да го нарека с името му. Това е възможното. То ще предполага продължаваш дебат. И това е много важно. Защото означава, че това управление всъщност, може би, така можем да кажем, че някои от неговите несъвършенства дори, това, че това е толкова сложна коалиция, това, че има толкова много полета в споразумението, които тепърва ще се, ще се изчистват в, в разговор, дебат, това е гаранция за това, че това управление няма да може да концентрира власт в себе си. А всъщност, ние имаме нужда точно от това. Ние имаме нужда от управление, което разбира своето оцеляване през връщането на власт, а не през концентрирането на власт, така както се случваше през годините до сега. И в този смисъл, дори някои от нещата, за които може да бъде критикувано това управление, всъщност за нас е възможност България да става все по-свободна страна. Възможност ролята на парламента да се връща, и това за нас е много, много важно. За нас е много важно да подкрепим това управление, защото това писмено споразумение върви с една конструкция в Министерски съвет, която да, не е оптимална. Тя е осложнена, но тя не може да бъде друга, когато имате четири толкова различни формации, които я подкрепят. В нея са заложени механизми за гаранции, за определена взаимна, не бих казал противотежест, не бих казал контрол, но за дебат. За възможност всички да знаят какво се случва, всички заедно да обсъждаме какво, какво се случва. Това е възможност ние да имаме едно принципно различно управление. То не гарантира това, зависи от всички нас, как ще участваме в, в този процес. И ние от Демократична България влизаме и даваме подкрепа, именно защото смятаме да дадем принос за това да имаме едно управление, което е фундаментално по-прозрачно, фундаментално по-открито в самия процес на планиране на това, което смята да прави, фундаментално базирано именно на принципа на това, че властта трябва да се връща на обществото, а не да се концентрира в позицията на премиера и един кръг около, около него, както сме виждали досега. Затова за нас и заслужава да бъде подкрепено това управление. Както всеки компромис и този, който постигнаха мандатоносителите, мисли оставя всеки един от участниците с някаква доза неудовлетворение, което казва едно, това е добър възможен компромис. Влизат в това мнозинство четири партии, които са изключително различни. И те ще останат различни.
Ние няма да изоставим своите разлики, дълбоки, философски, доктринални разлики, например, с колегите от БСП. И тази необходимост при всяко едно положение да търсим средния път, ще гарантира, че това управление ще бъде центристско управление, такова, което всъщност може да послужи на голямото множество от българските граждани, независимо от разликите, които имат те помежду си. Това също е много важно, ако успеем да го реализираме. То не е лесна задача, имаме предпоставка за нея, трябва да реализираме и ние ще работим за това. Подкрепяме го и защото можем да дадем принос. Аз няма да говоря за това, че не сме гаранти за нещо. Ние искаме да дадем принос в следващото управление, особено в областта на три политики, които за нас от Демократична България винаги са били много важни. На първо място става дума за това, което аз приемам хумора на господин Дилов, но за климатичните промени. Твърде дълго България си затваряше очите за тази реалност. И не просто за реалността на това какво се случва с планетата, а за реалността на това, че икономиката, технологиите се променят. И те се променят в посока на изцяло нова философия. На направяне на икономика и направяне на и технологиите, как те се свързват с икономическото развитие. И навсякъде в момента виждаме европейските правителства да приемат тези зелени политики като хоризонтални политики. И затова е необходимо да има такъв вице-премьер и това е адекватно на курса на много европейски правителства, включително в Германия в момента. Това министерство, аз се радвам, ще бъде оглавен от един човек, който олицетворява едно движение, българското природозащитно движение, което много дълго време по улици и площади, по съдебни зали се бореше за защита на природната среда в България. Това е много добър знак за развитието на българска демокрация. Ние ще можем да допринесем и в областта на въвеждането на електронното управление, заедно с вице-премиера по добро управление. Това също оценявам хумора, но не е уместен. Да, България има нужда от добро управление. И да, това не е всяко управление да е добро. За да бъде добро едно управление, трябва да се положат концентрирани усилия в това да се използват всички възможности на съвременните технологии и постижения на европейската демокрация, за да наистина предвижиме българската администрация от сегашното състояние, което е застинало някъде между 19 век и края на Тодор Живковата епоха, да я предвижиме в 21 век. Можем да го направим, трябва да го направим, дължим си го. И има екип, който аз много се радвам, че и ние даваме принос към него, който ще си постави тази амбициозна цел, ако, разбира се, ние всички го подкрепим. И не на последно място съдебната реформа. Много пъти тук се говори за необходимостта от независим съд в България. Слава Богу, че това се осъзнава. Ние от Демократична България се надяваме да имаме принос в това отношение. Много се радвам, че кандидат премиера извади пред скоби необходимостта от конституционна реформа, за която всички тук ще трябва да работим. Защото България трябва най-накрая да започне да прави дълбока съдебна реформа. Казват ни го нашите граждани, казват ни го нашите партньори. От това зависи прилагането на плана за възстановяване. Конкретно и изрично. Не просто върховенство на закона, господин Гешев. Зависи от това да имаме отчетен главен прокурор. А това започва с една оставка. Вашата оставка, господин Гешев. Ние трябва да я получим. Тук сте и си позволявам да се обърна към вас. Освободете България от себе си, освободете българските прокурори от себе си. Нека българското общество да може да започне реформата на прокуратурата в дълбочина, заедно с българските прокурори, свободни от този модел, който вие олицетворявате в момента, но не е започнал с вас, разбира се. Всичко това са причини да вярваме, че имаме шанс това управление. То ще бъде сложно. То има огромни сложности да пред себе си, пред които се изправя. Но вярваме, че то има шанс наистина да почне една дълбока трансформация на страната ни. И ние искаме да допринесем за това. Вярваме, че с нашата помощ и с помощта на всички останали колеги можем да променим страната. И затова в името на тази надежда ще дадем гласа си днес за това управление, за този състав на Министерски съвет и за господин Петков като премиер. Благодаря ви. Благодаря, господин Иванов. Господин Христов, заповядайте за изказване.
Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа народни представители. Да, предстои гласуване, след като приключи тази дискусия. Предстои гласуване на името на министър-председателя, на структура и на конкретния вече персонален състав на новото правителство. Продължаваме да го следим, оставаме и с нашите гости в студиото, така че връщаме се след малко.